При мен е Тяна Пресолска. Здравей, радвам се да те видя на това събитие. Ти си организатор и инициатор. През цялото време говорим за бременните дами, които всъщност са едни прекрасни, млади, здрави хора, но с така едно особено състояние. Как реши да обърнеш внимание именно на тях, защото те наистина се нуждаят от подкрепа, от това през време на бременността да се чувстват комфортно, да нямат оттоци, да нямат неразположения? Здравейте! Да, наистина организираме, опитах се да преброя, това ни е 8-ми мастер-клас за ендосфера и тази година темата е бременност. И всъщност това за нас е един огромен напредък, защото успяхме да получим становище от Българското дружество по акушер-гинекология и те препоръчват процедурата за бремени. Аз самата съм я ползвала многократно по време на моите бременности и вярвам, че това не е смисъл за нас. Бремените не са сегмент, към който да рекламираме. Нали, това, тази процедура, така или иначе в момента сме в разгара на пролетния сезон, колегите нямат свободни часове, всеки иска да отслабва преди лятото, но за мен беше важно, все пак много са малко нещата, които една бремена жена може да си прави. А в този деликатен период всеки си иска да се погрижи за себе си. И е много неприятно, когато постоянно развиждаш, ама това не може, това не може, това не прави, това не прави, което е достатъчно депресиращо, че ти така ли, че се променяш, качваш килограмите, жити, болите, променяте настроението ти. И това мен наистина, терапията с ендосфера толкова много ми е помагала да се чувствам добре в този прекрасен период, който обаче има своите специфики, точно така. И всъщност аз не мога като Тяна да кажа на някоя жена ми, аз ти препоръчвам, прави го, аз съм си го правила. Не е сериозно, въпреки че всичките ми приятелки и те си го правили. По същия начин нашите терапевти, въпреки че кинезитерапевти, рехабилитатори, голяма част медицински козметици, те работят, ние знаем, че е полезно и че е добре, но ние не сме лекари, за да го кажем. И в момента смело и гордо може да кажем, че всъщност лекарската гилдия, лекарската подкрепа, която имаме ние, те одобряват и препоръчват тази процедура при дами с нормално протичаща бременност. Камерата на Code Health TV е Йонка Пъткова, акушер от Femi Clinic. Здравейте, радвам се да ви видя на това събитие. Ще говорим за бременни жени, за това как могат да се чувствате комфортно в периода, в който носят новия живот. Вие като човек, който се занимавате с бременни жени, разкажете ни малко повече за ендосферната терапия и как тя помага на бременните дами. Първо искам да кажа, че бременността е етап от живота на жената и не всяка бременност е патологична. Но винаги трябва акушер-гинеколог да каже тази бременност дали е нормална бременност и дали няма патология, защото всяка патология води до риск. Ако една бременност е, т.е. жената, ако обръща внимание на това с какво се храни и има достатъчно движение, би трябвало да няма оттоци. Но обикновено жените се притесняват, спират да правят всичко, което е в обикновения им живот. И заради това, от самото ограничение на движението, и ако в диетата е включен повече сол, например, се получават тези оттоци. За да може да има правилен дренаж специално на краката, трябва да има движение, защото телесните течности се изтласкват с определени клампи нагоре, а те се задвижват само ако има движение, т.е. това са основите. Ендосферата е един прекрасен дренаж. Лимфният дренаж помага за тази отточеност да се намали веднага, защото това е нещо, което тежи по време на бременността, заради заради това, че се покачват килограми, заради изменения център на тежестта и редица други неща. Ако всичко е наред със самата бременност и това акушер-гинеколог е казал, то е препоръчително една жена да облегчи състоянието си с лимфен дренаж. И последен въпрос, до коя гестационна седмица може да се прави този лимфен дренаж? Има ли ограничения?
Ами аз мисля, че няма никакво ограничение, ако всичко е нормално, просто защото както нормалния масаж на всеки нормален човек се отразява добре, така и по време на временността, колкото до по-късно може да се прави. Между другото, то, когато увеличат килограмите, тогава това е някъде втората половина на бременността, всъщност проблемите идват тогава. Но ако се третира, т.е. ако жената прави превенция, може да започне с дренажа още от самото начало, т.е. след третия месец, защото трябва да имаме една здрава бременност, нали, да сме установили, че нещата са добре и вървят, така че след третия месец може да се включи това нещо. При мен е господин Делгросо. Разкажете ни за ендосферната терапия. Endosphere therapy, it's a method developed by Phoenix Group, an Italian company, since 15-16 years ago. It's unique in the world and we patented during this year and honestly, it's one of the best device and method used on the aesthetic and not only in the world right now. Тук при нас има два апарата. Разкажете ни каква е разликата между двата апарата. Well, our main competitors right now are the companies that are trying to copy and make fakes of our device. And here you can see what I used to call the queen of the fakes, because they really try to copy exactly what is our original device. So this is our device, this is the original one, and this is fake. So to be original, it means we have a big and huge responsibility within our clients, because first of all it has to be safe. So to be safe means that we achieved a lot of certification. Certification means that we did a lot of tests across third-party companies for the safe of the device itself. При нас е доктор Ксения Чайковска, акушер-гинеколог. Здравейте, радвам се да ви видя на това събитие. Вие като лекар-специалист, който всеки ден се занимава с бременни дами, които в този период също искат да се чувстват добре, но не винаги това се получава. Има отоци, има други неразположения. Какви са съветите, които давате на тези дами, които идват при вас? Сега бременността е едно състояние, което още заето предполага се, че може да има повече отточност, повече така, особено в краката, ръцете, като крайници, нали? Повече качване на килограми, съответно и целулита така се активира и се показва. И това са нормални неща. Ние в нашия център на няколко пациентки направихме чисто наше лично проучване с ендосфера, което се използва задължително, естествено, след консултация с акушер-гинеколог, когато се окаже, че няма никакви противопоказания за нея. Видяхме всъщност добри резултати от тези процедури и видяхме, че няма проблем от към бременността. А пациентките, които вече са подложили на тази терапия, какво казват, как се чувстват те? Идеята на тази терапия е всъщност, че обременяваме, облегчаваме, нали, тъй като ние засилваме лимфния дренаж, отоците стават по-малко, чувстват се по-добре, по-леки, така да се каже. Водата, която се задържа по време на бременността, заради хормоналния статус на жената, съответно по-лесно се изхвърля от организма и като цяло се чувства доста по-добре. И нека пак да кажем, че винаги тези манипулации трябва да се правят с лекарско предписание и вие като лекар-специалист, който, нали, сте водили не една и две бременности, според вас има ли период, в който не е редно да се правят и до кога трябва да приключат съответно? Първо, има период, в който не е редно да бъдат правени. Второ, състояние, което не е редно да бъдат правени пак тези процедури. Първият триместър на бременността, т.е. до 12-та гестационна седмица, са крайно противопоказани. Т.е. не се правят. Не е окей, тъй като се повишава риска от спонтанен аборт,
тя принципно си е така по-рискова в този срок бременността, затова не е окей да се прави. Други състояния като хипертония, болки, кървене и така нататък. Съответно, всяко едно състояние, още всяка една процедура, независимо каква е тя, включително ендосферата, трябва да се направи след консултация със специалист и да се прави от човек, който е обучен да работи с ендосфера. При мен е Симона Богданова, кинезитерапевт. Здравейте, радвам се да ви видя на това събитие. Днес си говорим за ендосферната терапия. Вие като кинезитерапевт и човек, който работите не само с така здрави хора, но и с бременни жени, какви са вашите наблюдения от използването на тази терапия? По принцип, бременните жени са практически здрави хора, но естествено състоянието предразполага така малко предизвикателства за техния организъм и всъщност ендосферът е едно прекрасно средство, както и мануалните масажи за поддържане на доброто им състояние. В лекцията ми точно съм включила ползите от масажите по отношение намаляване болките в гърба, в ставите, в стъпалата, така че е прекрасно средство и много добре се съчетава и с гимнастиката, която е изключително важна. Притесняват ли се бременните, като идват при вас, да не се натоварят повече, да не разтегнат нещо? Какви са съветите, които им давате и още повече при използването на ендосферата? Разбира се, че се притесняват, особено жените, на които това им се случва за първи път. Тези, които са с първа бременност, но аз винаги ги успокоявам, защото им обяснявам какви са всъщност ползите от движението и как въздейства двигателната култура върху тях и в такъв случай те се успокояват и следват моите препоръки. А според вас като специалист кинезитерапевт, до коя фаза на бременността, до коя гестационна седмица могат да идват при вас и да спортуват или пилатес, или йога, или в съчетание с ендосферната терапия? До раждането. Буквално деня преди раждането могат да ни посещават. Единствено, по-внимателно се действа в първия триместър, така че благодаря за въпроса, защото това е важно да се знае, че в първия триместър, докато се изгради плацентата, двигателната дейност трябва да е малко по-лека,